век гради во имя Господне. Чиста и свята църква. Чиста и свята църква. Васил Левски се е борил за чиста и свята родина България, а ние се борим за чиста и свята църква. Ние ни трябват корумпирани духовници, които за тях властта е най-важното и парите. Искаме достоен владика, достоен, който да остави истинска диря след себе си, както дядо владика Йосиф. Всяка вечер ще събираме пред катедралата на бдение и ще очакваме с надежда мъдрото решение на Светия Синод, като очакваме, че той ще подходи с отговорност към всичко това, което се случи и се случва все още в нашия град. Първоначално чакаме реакцията на Негово Светейшество и високопреосвещените митрополити, членове на Светия Синод, да вземат адекватно решение. Ако не сме доволни, миряните тръгваме за София и в събота ще бъдем там. При толкова много изнесена информация, шокираща и скандална, ние се надяваме и вярваме, че Светия Синод ще постъпи по най-добрия и правилен начин. Ние утре миряните от Инициативния комитет за морал в църквата ще изпратим подписките, които са събрани до сега заедно и в които ще съобщим и за подкрепата и от неправителствени организации, които са вече 21 на брой. И оттам нататък, може би в събота, ще изпратим всичките подписки, които са събрани до тогава. Варненските християни, не само от Варна, от Варненска и Великопреславска епархия, са на категоричното мнение, че тук Борис няма да бъде допуснат, защото просто той не е достоен. Всичко това се знае и от Светия Синод и за мен като православна християнка стои въпроса защо Светия Синод е допуснал този епископ в списъка, защото да се сложи водач като Борис на варненските християни, нещо, което мисля, че нито един от нас няма да допусне. Предвид всички нагласи, за които знаем, ще поискаме среща с патриарха и с членовете на Светия Синод и ще помолим възможно и църквата в София да ни подкрепи.